собствени аргументи, няма да се борим с никого. Всъщност търсиме доверието на клубовете и предявяваме претенция за управление, именно защото до сега работихме съвсем доброволно над 5 години, не само ние, които днеска се осветихме пред обществеността, а и много други хора. Над 50 човека доброволно работят последните 5 години в полза на футбола, търсенето на резерви, търсенето на възможности за оптимизация на системата българския футбол, защото българската футболна система работи. И тъй като се случиха прекалено много колизии през последните месеци, взехме решение да поискаме доверие за управление. Впрочем, на самата презентация не казах, ето сега ще го кажа пред камерата, че при гласувано доверие аз лично ще поема комуникацията с сдруженията или формациите, в каквато и да са била форма, каквато и да била форма на феновете. Масово клубовете са грижа на общините. А ние наистина много стройна програма имаме за подкрепа на общините, за да подобриме и материалната им база, и потоците, по които могат да получат финансиране. И разчитам на това, защото на избори в България, като на избори, всъщност не е само България. Това си е, не сме открили минералната вода. И тук не е въпрос на очаквания, но в крайна сметка очаквам да бъдем подкрепени от абсолютно всички, които желаят да работят.